Здравейте хора от YouTube, аз съм Васето и днес ще има стрим в точно 6:30. В 7. Да, в 7. И с мене, познайте кой! Тук с мене Коки! Който играе Лига, нали така, Коки? Да. И... Точно така. Да. И вижте какво направих. Това е къщата, която строях. Така покрив, покрив. Че яка още материал. Какво да се прави? Да се направи пентакил. Браво. Така е фермичката, която знаете, която трябва да обера и вътре, ето вътре какво има. Така, печки, още една печка, която скриче за другите, скриче за храната, тук още глупости и легло. И чакам ви в 7 часа в Twitch, линк към Facebook, моята Facebook страница, към линка към Twitch, моя профил Twitch и чао!